Вашата оценка за приключилия вече турнир по проект 2020, получиха се интензивни мачове, интересни? Да, нивото беше доста високо, както и в регионалните квалификации, така и сега, когато събрахме най-добрите отбори. Много сме доволни както от показания футбол, така и от поведението на отборите, спортсменски дух, каквото трябва да бъде в духа на грасрутс и на масовия спорт, каквато идеята на кампанията «Хайде да ритаме», организирана от Български футболен съюз и с помоществователство на Българска асоциация мини футбол. На страхотно място, както казахте, с помощта на Българския футболен съюз. Какво може да кажете за следващата година, проект 2021 ще има ли? За проект 2021 всъщност амбицията ни е да, защото тази година участваха само 3 общини, за следващата година амбицията ни е да включим всички 28 големи на общини и административни центъра в България, така че се надяваме, че до година ще е по-дълъг турнира, базата ще е пълна и ще има още повече спортуващи и редовно мини футбол.